Здравейте! Добре дошли в петия епизод на Good to Know. Днес ще си говорим за дамаски и какво трябва да знаем за тях. Първо, плътност и издръжливост. Ето тук може да видите, повечето дамаски отзад имат плътност, показваме грамаж, който е на квадратен метър, 650 грама. Издръжливост са тези 100 000 повторения. Това е една машинка, която много силно и бързо натиска и търка дамаската. Така се получават тези 100 000 търкания, докато се износи. Следващото предимство, което може да има една дамаска, е това да бъде пожароустойчива. Ето тук, пожароустойчива означава, примерно ако падне цигара върху тях или нещо тръгне да се запали, няма да пламне, а просто ще направи дупка, може да се разтопи, тъй като те са полиестери, но няма да пламне, няма да тръгне пожар от там. Следващото нещо е водоотблъскващи. Водоотблъскващи означава, че когато капне капката върху тях, няма да попие веднага. Това не означава, че ако излеем 2 литра вода и няма да попие, или ако го оставим 10 минути няма да попие, но със сигурност имаме едно кратко време, в което да реагираме и да може да защитим дамаската. Други два плюса, които може да има дамаската, може да ги видим на ето този картел, са pet friendly. Тоест, тук дамаската е създадена по специален начин, за да не дразни любимците и има доста по-малък шанс те да искат да надерат било то диван, тапицирано легло и така нататък. Никой не изключва това нещо на 100%, със сигурност, но са доста по-надежни от тая гледна точка. И другото нещо е easy clean, т.е. дамаските са направени така, че се чистят много по-лесно. Ако имате други въпроси, пишете ги долу в коментарите или елате при нас тук в Русе, Стефан Стамболов 43. Очакваме ви!